И здравейте на всички, които ме... на всички фенове... Е, чувам ги чес. Идвай, идвай, идвай! Как да видя в медиапар колко пъти ми е станало това? Там май файлс ли беше нещо? Май файлс май видиш? Идете. Маткович. Бах, че тук как съм изгръмнал. Ето кака да се слядат. Я даю регистрацию. Тут ты на Болгарии. 127 дома. О, сам я с ним нечто особенное. 127, благодаря. Я 125 нечто особенное, может и 30. Ай, бета смысл не слышал его. Ну, макет я такая скачу. Как някакъв ботче. Давай, Монтес! То скат говори. Криса зад стола! Oho. Shit. Что там эти лишь походу оставлю? Измехни как ботче. Ах, че сам бот. Тоа епизод е епик фейл. Поне да имах хапчета, че ма болят с много глад. Али че пак ще измра. Ей, никой не може да го избиве. Ако се една класна си намесия. Ако идваш при мене, бе! То много ма дразни, бе! Това много ма кеп така скача. Давай. И циганьорите. И на това мисля да е от първата част на той нещо до следващия път. И здравейте на всички фенове на Epic Fail Production, аз съм Каптан Хиро, при мен е Калидо на ТВ и това е BattleField 3, вече сме на втората мисия, тук ще го скипнем, защото... защото тъй? Кажи нещо, Калчо. Нещо. Нещо, да. В момента той... Сега почва да пият чалга. За пореден. Това за спа. Това да може би ще го да зелена. Вече аз чу... бихме да се дълга тази мисия. И ако не ме чувате, моля да ми извините. Copy out. What the fuck are we stopping here for? Our objective is 25th north of here. I don't know, Montez.
Да спираме извънредно. Право да спрем. Да спираме още 20 км. Казвам. Сега тук не знам къде сме. Зрел ли къде? Тук е някакво супер ботски вървиш ли? Вече също кояк. Добре, нищо. Но и ако изключвам тук играта си днес на мега реална. Горкия човек, ай го обичам. Това нещо ми спадат такова фреймовете. А дайте ми аз това малко. As you know, we're dealing with the PLR insurgents crossing over from Iran. A lot of sectarian tension. I counsel you to remember, gentlemen, the people of this country are not your enemy. PLR is. In 1930, we lost contact with Viper Squad. They're investigating a possible IED near Spencer Meat Market. That's a pretty fucking bad part of town. We need the PLR involved. Sending you in to find our Marines, provide support, call in Kasavac if necessary. You're the quick reaction force, gentlemen. I'm trusting you to handle this. Let's go find our Marines. We're on it. Are. Let's go. Let's go. Не го направим. Ама кифти. Го, ко са правиш, ето тук няма никой, бе. Ари, вече, бе. Че? Че ли, бе, псе? Че ли, бе, че ли, бе? Що бягаш, бе? Ах, си псето аз. Нямаш да го бия или щях, не знам. Кво са правиш, бе? Тей са влизам. Бе, тука малко са лигаят, ей. Защото съм играл ми с тей тука... Нищо не излизам. Тук е някакъв пак, бучи. Какво съм ти направила? Бахче. Погледай, отпечатък. Добре, за кой ми спада толкова приемовете? От компас не са. Да, човек. Много даже. Трябва това да следам. А, тъй. Шит! Някакъв снайперист! Мага, мага! Бързо, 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 бързо! Ааа, той ми се ли трябваше да ме заболи главата, бе! Шит! Юре! Ох, това беше тази експлозия, бе, мен. Охохохо. Значи, целя... А где има стреля този, бе? Ето това, бе. А ето това, бе. Да, знам, че съм тук. Отче малко. Спада. Къде бягаш, бе? RPG ли? Чит-чит. Ей, тук беше. Там също имаш някак. Трябва малко се приближа, защото има много целка.
гадна мишка. Бах ти ботас. Бегай, бегай, бегай. Се регулуваме, добре. По-малко като бот играх. Check your corners. I have a burst. I hope Chaffin's gonna be okay. He'll be fine. He's a tough son of a bitch. Ach, no gun, pa. This is too up. I'm gonna see you, Kutya. Така, първото ни изпитание е готово. Као ще си прави Adventure Map. It's all you. Бегай, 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 бегай. These guys weren't local. They weren't speaking Arabic. Al-Bashir is exporting all-star insurgent talent out of Iran to here now. Сама покривали се кача. I don't know. Let's just get up on that roof. Така че трябва да сме внимателни, защото имам някакъв снайперист. И ето го. Но макив така стреля. Anyone got eyes on? Can't see it. Dude, that's a fucking 50. Stay low. Stay low. Hotel, hotel, I think. Let's go. Cover to cover. We'll draw them out. Moving. Okay, moving. Don't. Okay, moving. Don't. Тук става доста напечено. Get down to the edge. Stick his head out. And then we fucking shoot him. Тъпто снайперище. Don't bunch up. Keep moving. То носи RPG. Това тук може и да фелна. Ей, къде го хвърляш, ей? You're the best shot! You see that weapon, Clint? You wasted it. Make it count, brother! I'll cover you. And you hit him. Clear your back blast. Stand by! 3, 2, 1! Suppress it! Остана бе! Тъпото френдли. Да, да, да. Щото и този тук отдолу ми... заради него фелнах. Е, бама, тъпото аз. Точно се прицелих, стрелям и този... какво са нерви? Сега още пък ми се така изкочи кампо. And you hit him. Clear your back blast. Stand by! 3, 2, 1! Suppress it! Okay. Hey, ти трябваш да направим, мама. Е, заради е тост тук е камп, да е много разно. Бах.
We good? We're good. Let's go find this patrol. Miss Biff, 1-3, this is Doc Holliday. We got your man patched up down here. Ready to get back to the standing area. Bring back. Can you provide cover from up there? Good thing, Doc Holliday. Look the direction, over. Come on, we're keeping the whole dome, no? Misfit, 1-3, in position. Looks pretty clear. Roger that. We are moving. Over. We're escaping the rito. Hostiles. Our guys are pretty exposed down there. Watch your sector. Stuka treba da idu da dodat njakvi. I da gizu šitam, da. I see enemy movement. Street level. Обняков на цепи его вот так. Вот так. Так. Эй, убейте его преди меня, а ты ли? Трапи зарядим. Как глядам. Может, всякое себя будет. More guys coming in. Take the street level and rooftop. На речис. Все, да не изгледат нищо там. Изнес. Аре, колко път ще трябва да... Ей, умре ли бе? Добре, успяхме. По-точно, ти ми успях. Аз говоря за моя екип. Тук някакъв стол си мята. Ама да, те си идват ли бе? Ей, дори не трябва да го оцеля, както готови са. Сега така трябва да бегаме. Аре. Аре, вземи тоя спръч тука. Не го пръча. Мен ма е страх да слязам. Е, гледай какъв мост ще направим. Браво, браво. По-бързо вече, тука тия циган ще дойдат.